Залагаш, губиш. Няма значение. Хайде сега, една загуба. Не, кой знае какво. Залагаш отново. Този път печелиш. Но отново няма значение. Защото ще заложиш пак. И после пак, и пак, и пак. И печалбата или загубата няма да имат абсолютно никакво значение. Ще има значение само залогът. А всеки следващ ще те води все повече и по все по-преки пътища към ада. И съвсем скоро ще се озовеш точно там. А дори няма да си разбрал. И няма да си разбрал, защото този път е осеян с светещи в изкрящи светлини цветове, осеян с завладяващ адреналин, осеян тук-таме с някоя и друга печалба, с много завишени нива на допамин, а вероятно и с заглушаваща съзнанието ни музика. Но вече е късно. Ти вече си там, в ада. Оглеждаш се и единственото, което виждаш е пътя. Пътя, по който си дошъл. Залози, загуби, печалби, пак залози. Колко лесно стигнах до тук, по този път. Значи мога лесно и да се върна по същия този път. Значи мога, така, лесно. И дори не си правиш труда да се огледаш и да потърсиш и да намериш друг път за изход. И тръгваш по този лесният. Залагаш, губиш. Залагаш и пак губиш. Залагаш пак, печелиш, но само единствено за да загубиш отново. И все още си там, в ада. И във всеки следващ залог. А с този всеки следващ залог започваш все по-отчетливо да виждаш детайлите в ада. Сълзите на майка ти, които безуспешно се опитват да загасят огъня под казана ти. Виждаш умората на баща си, който е вложил всички свои сили, за да те издърпа оттам. Безуспешно. Ти си в ада и залагаш. Вече не чуваш нищо, защото безпомощните крясъци на сестра ти заглушават всичко друго. Крясъци на болка, разочарование, страдание, безсилие, яд. И залагаш. Там дълбоко в ада. Заобиколен от гаснещата усмивка на партньора ти, която вече няма сили за повече, защото си вкарал и нея с теб в ада. Но ти залагаш, за да се измъкнеш от ада. В действителност залагаш и поддържаш огъня в ада. Ад без край.